Здравейте, уважаеми зрители! Продължава петъчният ни разговор с вас в 196-я ден на годината. Продължаваме с нов гост в студиото на България 24. Добър ден и добре дошъл на професор Динко Динков. Радвам се, че гостуваш в предаването. Колеги сме от Университета за национално и световно стопанство. За зрителите ще допълня, че цялата ти професионална кариера е свързана с този университет, свързана с международната тема. Минал си пътя от докторант до професор, до ръководител катедра международни отношения на университета, с практика като съветник в Министерски съвет, дипломатически институт на Външно министерство. Много от твоите възпитаници са външнополитически кадри в момента по света или минават през Министерството в различни периоди. Така че ще говорим за България в многополюсния свят. Как се представя? Има ли позиция? Само угодническа ли е ролята й? И нека започнем с това, с което завършихме предишният разговор в предишния час. Глупашкото поведение на българския парламент в днешния ден. При обсъждане на въпроса за промени в Кодекса на труда, беше внесено предложение за промяна на датата на националния ни празник. И се разгоря един спор, дали да е 3 март или да е 24 май. Едното свързано с държавата, третата българска държава, всъщност освобождението на България. Второто свързано с духовността и това, което беше казал Лихачов, че България е територия, страна на духа. Страна на духа. И загубиха толкова парламентарно време, при толкова много задачи, които непрекъснато им се повтарят и от страна на Европейския съюз с усвояване на фондове, и от президента в воденето на разговори днес за съставяне на българско правителство. На какво се дължи това? Защо българският парламент в днешния ден избра ялова дискусия? Колега Тодоров, първо да благодаря за поканата и даже някои уточнения във връзка с въвеждащите думи. Да, аз от 1976 година съм в катедра международни отношения в Университета за национално и световно стопанство. И скоро се наложи, правих някаква инвентаризация и от нашите студенти, първия випуск 1981 година до сега, имаме един министър-председател, 6 министри на външните работи, министър на отбраната, министър на финансите и така нататък. Въобще там постъпват и излизат качествени младежи, добри професионалисти и с това искам да направя връзка и с втория ви вече конкретен въпрос. Мисля, че България страда от остър дефицит на професионализъм, особено на равнище управление на държавата. И тези дефицити обуславят и много сериозни проблеми в нашето ежедневие. И имам усещането, че когато се чудим какво да правим и нямаме идея как да се обърнем към актуален проблем, ние си измисляме въпроси, ето като този, кога да отбелязваме наш национален празник, който е един от символите на държавността. Така или иначе сме приели 3 март за национален празник. Това е дата, свързана с възкръсването на българската държавност. Макар и в много урязана форма, на политическата карта се появява едно трибутарно, васално княжество България, но се възражда българската държавност и има много аргументи това да бъде нашия национален празник. Разбира се, отдавна се подхвърлят идеи, друга да бъде датата, да речем една много обединяваща дата, която е 24 май, когато отбелязваме делото на светите братя Кирил и Методий.
И винаги се изтъква във връзка с 3 март, че това е дата, която ни води към даване на израз, някаква признателност към ролята на Русия за възстановяването на българската държавност. И винаги в нашата нова и най-нова история, при това вечно деление на русофили и русофоби, някак се поддържа един такъв спор и като няма какво да правим, го подхващаме отново и отново. Не е ли, както Иван Хаджийски казва, политическа вакцинация? Да сменим темите в съзнанието на българската общественост от идващата зима, от липсата на горива, от високите цени, които ни очакват. Това са тревожните въпроси. С измислени въпроси. Както да кажем, изгонихме 70 души от служители на Руското посолство, за да затъмним предателството, което направихме спрямо Македония. Абе, аз ще се споделя, той ще се призная, преди няколко дни дадах едно блиц интервю за Dir.bg и гледам реакциите по повод на това интервю и там ми бяха приписани такива грехове. Какъв русофил съм? Нищо русофилско нямаше в моето интервю. Напротив, съм взел една много реалистична позиция по повод на този акт и най-общо там казах, че всъщност България се постави в положението на лакмусова хартийка да се провери какво би било отношението на Русия към една страна, с която исторически се сложили много специални отношения. И видяхме във вчерашния ден, отнеха сертифицирането на 2 военни завода. Те първа, сега не бива да подценяваме Русия. Забавиха обаче генерално решение Русия. Не, вижте, това е един много стар проблем, общо взето за легитимното използване на някогашни съветски технологии в различни производства, в това число и във военната ни индустрия. И от време на време те се появяват и на по-предишни етапи. Да речем, дали имаме пълното основание да произвеждаме и много специални неща, да речем автомат Калашников и така нататък, което и Русия използва за упражняване на натиск. Но ние не си даваме сметка, с едно кухо самочувствие се отнасяме към тази сурова реалност, каквато е Русия. Тя не може да бъде пренебрегвана. Русия е все пак велика сила, колкото и така да понеси тежки удари във връзка с разпадането на Съветския съюз и така нататък, многото провали, неуспехи, но една страна, на чиято територия има огромни богатства, без които останалия свят не може. Не може да функционира икономиката на останалия свят не само без енергоносителите, които се добиват на руска територия. На много други, много редки метали, да речем, нужни за съвременни технологии и така нататък. И на сегашния етап се стигна до там, че на фона на опитите за установяване на едно еднолично лидерство на съвременния свят, безспорно, суперсилата, която наделява студената война, има много основания и направи заявка за това да поеми лидерството на света и заяви свое виждане в голяма степен издържане в духа на месиянството, на така наречената идея Manifest Destiny, или аз го превеждам на български, това е зададено от бащите основатели, Джон Адамс, но това, че на Съединените щати е предопределена мисия те да ръководят света. И в този дух, и след края на студената война, Съединените щати заявиха своите амбиции да поемат лидерството на света и така да се възцари вечния мир. Но някак това не се претвори на практика. Не всички приеха идеята за едноличен лидер.
Даже аз тук ще споделя, първата реакция дойде не от другаде, а от Европа. От съюзниците на Съединените щати в периода на студената война, тя дойде от Европейския съюз, който също заяви амбиции да играе важна роля в света след края на студената война. Или Европа заяви амбициите да бъде един от първостепенните фактори, не единствен, но един. След това... Добре, ама с днешното развитие на ситуацията... Нещата Европа, много се промениха. Европа просто е смачкана, тя е обесилена. Не, Европа, просто долу Европейския съюз вече променя своите функции на съществуване. Европейския съюз даже изгуби тези европоцентристски амбиции. Европейския съюз в сегашната ситуация изцяло изпадна в подчинение на доктрините на Съединените щати. Та няма как Европа... Съгледство или липса на държавническо виждане, липса на лидери? Не само държавническо. Европейските амбиции, все пак това е една от луките на човешката цивилизация, която дълго време е задавала модите в общественото развитие, имаше всички аргументи да играе позитивна роля в развитието на света от края на 20 век нататък. Но мисля, че шапка трябва да свалим на Съединените щати. Умело се умяха просто да избутат на заден план много неудачи в своето обществено развитие и по повод на руската интервенция в Украина, те се умяха да организират едно, мисля, много интензивно взаимодействие между двете части на това евроатлантическо пространство, Северна Америка и Европа, най-вече в Европейския съюз, но по линия на НАТО. Накараха целият класически запад европейския да купува американски оръжия. Не само да купува, но въобще на всичко да бъде подчинено на една нова парадигма, която Съединените щати зададоха след успеха на Демократическата партия и вземането на президентския пост от сегашния президент Джо Байден. Беше зададена една нова формула за разбиране на ситуацията в света, съгласно която процесите в съвременното развитие на света зависят от сблъсъка между демокрацията и тоталитаризма. Една парадигма, която първо внушава, че винаги демокрацията побеждава на тоталитарните страни. Една парадигма, която до голяма степен всъщност изключва диалог с тези, които не се харесват. Една парадигма, която принизява или въобще елиминира ролята на мирни средства за решаване на международни проблеми, в това число и дипломацията. Но твърди се правото на силата вместо силата на правото. До някъде, но едно такова разбиране... Това не е ли неглижиране на твоята специалност международни отношения? Диктат в международните отношения, изчезнаха споразуменията... Еми, това е нали, от позиция на силата и има ли някакъв шанс разума на този земен свят? Аз така поставям въпроса. Да. При това света, искат или не искат Съединените щати, е многополюсен. Като не, прибавим и Китай... Ние сме свидетели на много радикални промени в съвременния свят. Много дълбоки промени в производството на блага. Много дълбоки промени в организирането на обществения живот. Вече като че ли национално-държавната идея не държи монопола върху структурирането на международната система. Не само националните държави са играчите в международното общуване или субекти на международни отношения. Появиха се нови фактори. На базата на развитие на технологии, на производителни сили, на комуникации и така нататък, но в съвременното нещо, което наричаме международно общуване, имаме най-разнородни играчи. Разбира се, и национални държави, имаме коалиции от държави, но имаме и фактори, които нямат нищо общо с държавността. Говори обаче факта, че, например, кризи на държавността, почвайки от България, правителство в оставка, Естония, Германия,
Италия, Джонсън в оставка в Англия, да, в Италия, Франция, да. Италия също. Министър-председателя вчера подари оставка и така нататък, макар че не му я приеха. Да, аз стъпвам на нещо по-дълбоко. В криза е национално-държавната идея. Люлка на тази идея е Европа. Но в класическия си вариант развитието на национално-държавната идея се сблъска с много проблеми. Та изпадна в дълбоки кризи. И най-острите са големите военни конфликти. Да вземем Първата световна война, Втората световна война. Това са конфликти, свързани с кризата на национално-държавната идея. Тя вече не може да осигури такава организация на обществения живот, която да гарантира рационално използване на ресурсите, с които разполага човечеството на планетата Земя. Има потребност от по-рационален подход, от по-разумно използване на благата, които очевидно са ограничени. И мисля, че оттам тръгват проблемите пред национално-държавната идея, но в същото време, на различни етапи от развитието на тази криза, националната идея от време на време стъпва с много силни аргументи и води до едно много неизострено чувство за национална принадлежност. И почва да се вихрят национални егоизми всякакви. Аз мисля, че на съвременен етап ние сме свидетели точно на такива явления. Паралелно с процесите на интернационализация на обществения живот, особено покрай тези нови фактори, пандемията, да речем, коронавируса, до голяма степен създаде условия за такива прояви, за затваряне в националните чурупки и всеки да търси самостоятелно решение на проблемите, пред които се изправил. А това са проблеми, които императивно налагат потребността от широко сътрудничество на международна основа. И тук имаме един разрив. От една страна остра потребност от организиране на сътрудничество на широка международна основа и от друга страна опити за затваряне в национално-държавните черупки. Това е едно от големите противоречия. Най-успешен сега е Ердоган. Той реши въпросите си с газта и нефта. Не бивал подем и обем на стокообмена с Русия. Най-големия в историята на Турция и Русия? Като цяло Турция, турските ръководители, особено след военните преврати в 20 век, първо технократи и след това се оказа много умели политици, се умяха да така осмислят новите реалности и да търсят място на Турция в новите условия. И аз считам, че даже много успешно. Това силно се проявява. Нарочно поставих този въпрос, защото преди 40 години си защитил докторска дисертация на тема Югоизточна Европа. Да. Югоизточна Европа. Сега не го наричаме така, наричаме го Балканските държави. Това е дълга тема, какво е Югоизточна Европа или как Балканите бяха прекръстени на Югоизточна Европа. Аз самия съм бил така пряк свидетел. 95-та година всъщност бях известно време в Държавния департамент на Съединените щати и почти всеки ден се срещах с референта за Балканите. Ендрю Критън се казваше, дипломат от кариерата. И една сутрин ме посреща и ми казва: слушай, моя бос забрани да използваме понятието Балкани. И аз веднага на шега казаха ми: тогава ти какво ще правиш? Нали? Няма Балкани, а той е референт за Балканите. И той беше в невидение. Това на неговия бос беше тогава заместник държавния секретар на Съединените щати. И аз се зачудих, но да, Съединените щати добре разбраха какво се случи в Европа, в частност в Югоизточна Европа. Те добре разбраха смисъла на разпадането на Югославската федерация. А Съединените щати, по идея на американския президент... Не разпаднаха те? Не, определено не. Съединените щати в началото положиха много специални усилия за съхраняване на своето творение. Удро Уилсън е инициатора на идеята за създаване на една федерация на три нации.
сърби, харвати и словенци. И смисълът на създаването на такава федерация тогава, 18-та година, в неговите прословути 14 точки, една платформа за слагане край на Първата световна война и за установяване на нов световен ред, той предлага създаването и на такава федерация. Идеята е да има едно по-устойчиво, издържливо образование, което може да противостои на германските интереси в егоистична посока. Това е смисъл на създаването на Югославската федерация. И те дълго време я устояваха. Но 1992 година, когато американският държавен секретар Джеймс Бейкър направи посещение в Югославия, той на място разбра, че няма спасение за федерацията. И в Съединените щати това е велика сила с огромен и мозъчен потенциал. Много бързо така се принастроиха и приеха идеята за разпадане на Югославската федерация, но при условие, че те укрепят своите позиции в този район. Това беше времето на обединението на Германия, което, нека откровено си кажем, не се прие с ентусиазъм и на изток и на запад. В това число и в Съединените щати. Не случайно Франсуа Митеран беше казал, че толкова обича германците, че предпочита да има две германски държави. Великобритания не беше ентусиазирана, но всичко мина под пропагандните внушения и някак без дори да са намерени договорно-правните форми, двете германски държави и Западен Берлин се обединиха. Това породи загриженост и от другата страна на Атлантическия океан. Нека чуем какво иска да ни попита зрител, чака на телефона. Да, заповядайте. Добър ден. Добър. Между другото исках да попитам, след като говорите толкова, колко... Какво направиха през тия 80 години нашите комунисти в България? Между другото, те са, погледнете съседните страни какво направиха. Занимаваха се с тяхното и Румъния, и Сърбия, и Македония, и Гърция, и Турция. Всичките се ликвидираха, оправиха се жителите на своите страни. Докато нашите се занимаваха с кражби, да украбят богатите хора и умните, и красивите. А между другото, какво направиха? Изгониха България и я оголиха до край. До Шушка я ограбиха. Благодаря. Да, благодаря ви. Пита нашия зрител в сравнение с останалите балкански държави, къде ни е елита? Елита ни е зад граница. Какво сме направили? Олигарси. Ако мога да споделя тук едно мое разбиране или някакво мое обяснение за краха на българските национални идеали, за националните катастрофи, които преживяхме през 20 век, даже те не се свеждат до две, мисля, че дълбоко в основата на всички тези провали стои дефицита на професионализъм, на разбиране на процесите в света и оттам България да търси възможности за реализиране на своите национални интереси. Вземете и след блестящите военни победи в Балканските войни, в Първата Балканска война, как стигнахме до катастрофа след Втората война, която всъщност България убиви? Вземете Първата световна война и как стигнахме до нова национална катастрофа? Ньойския мирен договор е оформен. След това, по време на Втората световна война, заложихме на съюзници, които в крайна сметка претърпяха провал. Оттам и България изпадна в лагера на победените във Втората световна война с всички последици от това. Не прави изключение и периода след Втората световна война. Всичко това аз формулирам с една дума или две. Сателитният синдром във външната политика на България. А сега? България... Нека че зрителя обаче и след това ще ми отговориш. А сега?
Ами и сега ние наблюдаваме същото. Отново слушаме по-големи брата, какво ще ни посъветват и бързаме да изпълняваме. Дори... Да чуем зрителя какво иска да попита. Ало? Да. Здравейте, господа. Респект и уважение към вас. И към вас, господин водещ Тодоров. Добре, че сте вие и че намирате все пак такива хора за свои събеседници. Аз бях изгубила надеждата, че ще видя такъв професор, побеляла коса, наистина професор, че и ги има в България, че съществуват и дано да ни бъдете все такива гости за коментари и за анализи, защото бях загубила надеждата, че добрите истинските хора, правдивите хора, които говорят истината, и няма вече България. Има само Калин Янакиев, Антон Тодоров, други, вие ги знаете по-добре от мен, които манипулират и говорят на една съвсем малка част от населението на България. Ние имаме нужда от такива събеседници, господин Тодоров. Благодаря. Значи всичките мнения трябва да се чуят и човек да си направи изводите кой е на страната на интереса на хората, на благоденствието на хората, кой е на страната на осъществяване или създаване на нови национални идеали, защото професор Динков каза, че нещо от националните идеали сме пострадали. Нямаме сега такива. Станаха на пух и прах нашите национални идеали. Да. Имаше епизоди, когато и българският народ беше повярвал, че най-после е намерил верния път към осъществяване на своите идеали. Да вземем 1941 година, когато България се присъединява към Тристранния пакт, когато с разгрома на Гърция и Югославия, на България нашите съюзници, особено Германия и Италия, благоволяват да предадат Македония и Западна Тракия да влязат в пределите на България. Но нека обърна внимание на това, че нашите съюзници не позволяват България да установи пълен суверенитет. Все пак те се разпореждат и в Македония и в Западна Тракия. Прослутия случаи с интернирането на 11 000 евреи от тези части формално в пределите на българската държава и така нататък. И тогава българският министър-председател Богдан Филов в една пламенна реч на 11 май 1941 година пред парламента говори за осъществени национални идеали. И има достатъчно основание на пръв поглед. Но вижте, в крайна сметка съюзниците, на които заложихме за решаване на националния въпрос, претърпяха провал. И, Добре, но войната изпрати Европейския съюз в пълно подчинение на американските стратегии. Имате предвид войната, която се води на територията на Украина сега? Да. Да, определено. Аз считам, че Европейския съюз също страда от остър дефицит на визионери, на ръководители от сегашното поколение. Няма ги фигури като Жан Моне, като Хелмут Кол, Франсуа Митеран, визионери, които чертаха едни такива перспективи за много особена роля на Европа, на Европейския съюз, идеята този Европейски съюз да стане стожер на обединението на Европа и оттам Европа да бъде един от първостепенните фактори в новия свят. Аз мисля, че Кисинджър на сегашния етап... Кисинджър това... се опита да подскаже някакво решение, преговори с признаване на част от териториалните завоевания на Русия? Тук се и малко спекулира, няма пълна информация, но очевидно посещението на ръководители на някои страни, членки на Европейския съюз, на Германия, Франция, Италия и румънския президент, очевидно е ставало дума за търси някаква формула за славяне край на войната. Обаче веднага след тях отиде Джонсън, който като да, Борис Джонсън очевидно той е последователен в стремежа си да руши Европейския съюз. Първо
с негова роля Великобритания напусна Европейския съюз, Брекзит, и очевидно Великобритания търси нова роля в света и тя не е в унисон с интересите и с действията на Европейския съюз като такъв. Да, някои се опитаха да предложат формула за слагане край на войната, в това число там очевидно се е говорило за съдбата на Крим по-нататък и за Донбаския район, и което напълно беше отхвърлено от Борис Джонсън. Но това са някакви опити, но като цяло войната се затяга. Очевидно Съединените щати се стремят да постигнат нещо много важно. Да поставят Русия на колене, но това не е самоцелно. Това Русия трябва да респектира напредва. Китай. Русия бавно напредва. Украина бавно отстъпва. Какво е решението? Не трябва ли света да си даде сметка, че уважавайки самочувствието, гордостта на руската нация, на руснаците, да предложи решение, което да не унизи Русия. Всичко се прави сега, за да се представи в една безисходица, само че идва зимата. Аз в никакъв случай не оправдавам решенията на руското ръководство за предприемане на, както казаха те, специална операция в Украина. Но от друга страна, те изтънкаха и много аргументи, които няма кой да ги прочете, като че ли не се чуват. Но 7-8 години минските споразумения задраскани. И минските споразумения 13-15 хиляди не бяха загинали. Претворени, те се провалиха. Всъщност се стимулираха националистическите изяви на украинското ръководство след 14-та година. Извините, очакай на телефона, нека го чуем. Да? Добре. Добър ден. Добър ден. И на професора Динко Динков и на вас, водеше господин Тодоров. Сега искам да кажа, че дали Съединените американски щати, които ясно е и Европа признава, че технологично са най-напред и преди Европа са, но дали не ги притеснява Европа, т.е. щатите и Китай, ако Русия са, наистина се демократизира и влезе в Европейския съюз, както на времето беше споменал господин Петко Бучаров. Тогава става Европа много силна с демократична Русия. Това двете велики сили, Китай и САЩ, дали не се притесняват по някакъв начин? Аз мисля, че това ще ги притесни. И за сега някои много ги смятат заедно като Русия с Китай. Но демократична Русия, когато стане, не се знае коя страна ще вземе. И аз това казвам, че дали не ги притесняват тия държави. И може ли още нещо да кажа? Да, заповядайте. Да. За политическата шизофрения. Искам да кажа две-три думи. Не можах да се обадя онзи ден, когато беше професора. Впрочем, аз се обадих, но нека да кажа, пак да кажа. Защо тогава този председател на партията на промяната, господин Андрей, както беше фамилията, забравих го, сега, той сами се притеснява, защо Бойко Борисов е отказал мандата. Ма той иска да изчегърта ГЕРБ. Той трябва да се радва, че Бойко се отказа. Правителството на Бойко, ГЕРБ се отказа от мандат. А защо съжалява, че са? Точно обратното трябва да е. Каква е тая логика? Това правилно каза професора онзи ден, когато беше, че това е политическа шизофрения. Той не е само при него. Те са много. България имат свестни хора, но са малко. Българският род много наивен. Какво са на състие, само да спомена две думи, когато хвърляха престиращи парите? Такъв народ, къде? Как може такъв народ? Той се подвежда, той е наивен, той се лъжи от телевизия, от гърци, от радио. По-малко хора има в България, по-правилно разбират нещата и свестни. Всичко добро, да не се ограмотим и станем нормална държава. Всичко добро. Политическа шизофрения. Днешната дискусия в парламента да сменяме националния празник за мен е показателна, но от този конфликт, ужасен конфликт, в който загиват хора, в който се унищожават материални ценности, това следващи 50 години няма да може да бъде възстановено, колкото и пари да се вложат, защото става дума за отношения между два народа. Ще намерят ли варианти да се отърве газовата зависимост от Руската федерация, Европа? Не само Европа. Вижте, поне към момента се наложи един подход спрямо Русия, за да се ограничат нейните възможности за действие, в случая в Украина, спрямо Украина, да се налагат санкции и
Първо, под формата на заклинание за диверсификация на енергийна зависимост и така нататък. Съединените щати общо взето има, ама нефт, газ няма. Внушава, че не бива Европа да изпада в енергийна зависимост от Русия. Това може би не е лошо, но какви са алтернативите? Така иначе става дума за силно ограничени ресурси на планета Земя. Ето, над 40% от потребяване в пределите на Европейския съюз газ идва от Русия. Няма алтернатива тези количества да бъдат заместени от други източници. И аз имам големите притеснения, тук по-обобщено говоря, но за сега, както се действа, нещата вървят към нещо страшно. При невъзможността да се добира света за организиране на производство, за добив на блага до тези суровини, които така не са на територията на Русия, и при липса на алтернатива, рано или късно света ще трябва да потърси реален достъп до тези суровини. А как ще стане? Очевидно, при сегашното развитие на нещата, всичко върви към използване на сила. Но нека обърнем внимание на това, че Русия, както казах, е една сурова реалност. Тя има един много страшен аргумент. Русия е ядрена държава. Дали това безумие може да ни отведе до апокалипс, което не е изключено. Но при един опит за овладяване на тези богатства на територията на Русия, мисля, че нещата водят към най-страшното. И от тук и моята голяма загриженост. Света не може да мине без използване на тези суровини. Въпросът е как, по какъв начин света ще се добере до тях. Дали силово или по пътя на някакво взаимодействие. На Русия политиката беше да стане партньор на Запада, да продава газ и нефт и от това да живее. И на известно време Русия се третираше като партньор. Успя да го направи. Ето, дойде на власт този Путин, който спря разграбването на руските богатства, ограничи възможности за руските олигарси и той стана неудобен и в Русия, и за света. Казва, че разликата между неговото управление и това на Украина е, че той командва руските олигарси, а украинските олигарси командват Зеленски. Но въпреки, че все пак беше ограничено разграбването на богатствата, с които разполага Русия, Русия не съумя, нека да не идеализираме нещата, тя не съумя да използва тези богатства, за да постигне по-високи темпове на икономически растеж. А защо ние не съумяхме? Защо сега унгарците ползват руски газ на цена 52 долара по схемата, както се образува цената, което е някъде малко под 100 лева, а ние... Определихме цена 187. 187 лева на гъста, която използва нашата промишленост. Ми това я облича. Не, ние пак до някъде използваме някакви количества газ, идващ от Русия, през Гърция, но чрез посредници. Изпуснахме. Питомото ще гоним дивото. Дайте, ще се отказим от Южен поток. Европейския съюз се отказа от проекта на Буко за доставка на газ по тази голяма тръба, както се проектираше, главно от Каспийския район, от Азербайджан. Но се оказа, че тази тръба няма с какво да я напълним. В Ирак положението несигурно, в Източното Средиземноморие Турция се намесва много категорично, нито Израел, нито Египет могат там да постигнат. Първия северен поток е в техническа неизправност. Втория беше построен, но не е лицензиран. Обаче не е лицензиран от Германия. Да. И общо взето... Да видим Светиля какво мисли за тази безизходица, към която отиваме с приближаването на зимата. Заповядайте, във вие сте. Да. Добър ден! Добър ден! Сега, аз не мога да говоря по вашите въпроси, защото трябва да имам вашите знания и познания. Аз ще говоря нещо, което аз знам. Може ли? Може, разбира се. Добре. Сега, първо ще кажа за една лъжа относно падалото правителство на
беше премиер. Той каза, когато е бил в Украина, че Украина ще ни даде ефтен или безплатен ток. Ако си спомните неговите думи, когато ние ще им дадем на тях ремонтирани бронени коли. Танкове. Спомните ли си го това нещо? Да, да, това са надежди някакви такива. Така. Това никак не го чувам. От тая лъжа, по-голяма лъжа, не бях чувал. И за гъста имаше лъжа, и за Македония имаше лъжа. Да, точно така. Значи той повече ми прилича на Пинокио. Носа му расте, расте и носи на дете ма в село Гаврово турба лъжи. Значи, да, лъжливото овчарци, че нали му знаем съдбата. Да. Сега да кажа нещо друго, което пак искам да го кажа. Не го знам как се казва това нещо, но един цар воювал с всичките си комшии. Победил ги всичките и настанал мир в неговото царство. Обаче неговите придворни да почнат да го наричат луд. Цар е луд, цар е луд, цар е луд. Обаче той много се засегнал и решил да отиде на деветото царство при един старейшин. Отшил при старейшина и старейшина му казал така: не прави се на луд, бе. Върнал се той и почнал да се прави на луд. И те почнал да викат: и той е като нас, и той е като нас, и той е като нас. Това иска да го кажа за шизофренията на българския политик. Благодаря ви, благодаря ви. Има мъдрост в това нещо, което ни казахте. Ето как съждават хората за лъжата, за представата и за измяната. Добре, какво виждаме? Доларът победи еврото, а ние се стремим към еврозоната. Вижте, това са... Чешката кръна расте спрямо еврото. Конкретни прояви на кризата, в която изпадна и Европейския съюз, защото ударите или последиците от войната, която се води на територията на Украина, са особено тежи, спадат върху Европейския съюз, който прилага санкции срещу Русия, но който търпи огромни и икономически, и търговски загуби. Европейския съюз се лишава от елементарни средства за гарантиране нормално съществуване, особено в по-студените сезони, за нормално функциониране на стопанската система. Европейския съюз понася огромни тежести. Колко може да продължи тази война? Никой не може да предскаже. Аз не съм оптимист, че тя ще приключи бързо, защото вече споменах. Очевидно, Съединените щати са си поставили за цел да поставят Русия на колене с помощта на своите съюзници, това число и с Украина. И това да послужи за респекти на Китай. Защото големият дразнител за Съединените щати това е Китай, не е Русия. Русия е, може би, по-удобния за справене, поне на този етап. И което е много интересно, тези дни в списание Foreign Affairs излезе много интересна статия от един автор, който пледира Съединените щати да се съгласят да набират доброволци от своите въоръжени сили към това да призовават и своите съюзници от НАТО за допускане на доброволци, които да се бият на страната на Украина в конфликта с Русия. Това вече това е страшно. Това е световна война. Авторът твърди, че това още не означава пряк сблъсък между НАТО и Русия. Той се позовава на Корейската война, позовава се на Испанската гражданска война, когато се насочват доброволци. Още една прогноза и с това завършваме. Времето ни изтече неусетно. Дипломацията срещу ракетите, възстановяване на международния правов ред. Какво ще се предава на студентите? Възстановяване на международния правов ред. Ще стигнем ли до там? Аз мисля, че това е парадоксално. Да се мъчим да възстановим един стар ред при нови обстоятелства.
Света се промени много съществено в последните така 30-40 години. Той се преструктурира. Появиха се нови играчи на историческата сцена. Това значи, че трябва нов международен правилов ред. Не, винаги е имало призиви за нов ред в света. Аз съм правил опит да ги изброя, но не мога да претендирам за точност, но десетки опити, но при всяка криза в установен за известно време ред, се създават големи диспропорции, което долага Херберт Уелс и го формулира още 1933 година. Но при възникналите диспропорции неизбежно трябва да се търсят нови решения. Благодаря. Но... благодаря за днешното гостуване, професор Динков. Аз за финал съм си избрал Наполеон какво е написал. Във войната, както и в политиката, пропуснатия момент не се връща вече. Да. Дано не пропусне момента. До нови срещи, уважаеми зрители.